Давай снимам. Сега ще го изкарвам. Първо за врата отпреда. Вчера в Антарктически океан варазни в Гърция октопод. Давай! Атева! Влезай! Виж колко мастило пусна. Има силно пусна. Да. Къде? Така ето го. Ето и острова, чека. Ичо! Той се свира с пейзажа. Фанали го. Хората ги фащат с ръка, майка. Ай, фани го тива! Фани го! Аз го гавно засмуква. Аз мине нали ме засмука. Айде, 100 пъти и бах мама. Не го трепе, тива, тя не да видим. Тя го трепала. 40 лева. 20 евро от кялото. Айде, фащай го. Не мой, Ама ти се... не мой да видя къде. Ай, набуча го. Не си, ба. Не съм ли? Задръж ми. Ще го сварим от таковата. Само се лъзгал. Да. Мама, аз как да Те е бани вода. Ба, голям ба. Чакай, не мога да фиксирам. Виж, прави вълнива. И ба, голям ба. Айде, ба, да сайбай тебе. Няма, ще го вижте. Е там. Аз не това правя. Е там за очите, за очите. Пълта! А не, фана го. Иде на мокре си качули. Човек смука по пътя. Да. Давай го, гледам. Знаеш какво фана съм просто? Дигай се. Що да засмукам, те дигай. Дай ти, фъргам на брегата. Няма. Дигай се засмукало. Дай да го снимам, ба! Да. Ей го, това е автобуса! Това е! Това е автобус в Антарктически океан! В Гърция! Гърция! Виж ли, гледайте! Чакай, не гледай! Гледай! Аз го върнах, секса! Газа, дай ми прочката! Али, много Какво голям да ба. смука? Знаеш какво изкаднала? Много голям ба. Влязъл, ги. Кажи, как го... Как го вкара там, ба? Още мърда, бах. Виж какъв камък всеки. Добре. Не знам кой това ли да го е, бе. Бах, не бе, това пасната, не големи, това не ли така край, човек? И тук мака плана и го засмука с друг. В нас море имаме ли такива работи, бе? А? Тя да може да смъкне да се става. И вот так. Еко сте. А тук те ги фащат с ръкава. И ба, тук излички, бе. Више. Дай ми пръта тук да копието. В България дали ги има? А? Да. А, България нямаме. Опа. Къде ба? Играе, аз като ходя остана и там. Играе така. Дай килото, дай това. Дай ли брата? Няма ти го там. Живо, а той се забучи целия. Чакала, знаеш как смучила. Знам си смучи. Тихо, бе, бати, като всяко от тия следките да дрих. България дали могат да получи, бе? Ба, не бе, кой е така? И да съм силно това. Това е Грасио! Не, тели. Дева. На главата му го преведава. Виж кой са, на какъв му го пръсни? Така е, Ще го идем ли? Еми другия е цяля. Имаше и друг ли? Да. Чай, да търсим. той живо. Снимай с фотоапарата. Айде. Снимай с фотоапарата, педал му. Майко!